Здравейте, момчета, как сте? Здравейте. Как стартира фестивала? Имаше ли интерес с първата вечер? Вчера имаше много голям интерес на откриването на фестивала. Имаше много млади хора, които дойдоха да видят филмите и филмът се хареса на всички, което е голям успех за нас. Кой беше? Това е Здравко, само да кажа, това е Руслан Трат. Кажете, какви са акцентите на този фестивал? Кои филми би подчертал ти, Здравко? Да, основно са два акцентите на фестивала. Новото иранско кино и киното от Северна Африка. Новото иранско кино ще бъде представено 10 заглавия. Вчера открихме с ирански филм "Плачещата върба". Филмите са предоставени от иранското посолство. Направена е селекция с най-добрите филми от последните 3 години, които са произведени в Иран. Няколко едри маски само за това какво представлява иранското кино. То спечели много световни. Иранското кино, да, оказа се, че това е най-награждаваната световна кинематография за последните 10 години. Колкото от световните фестивали. Иранското кино е най-награждаваното. Да. Филмите са много прости, много обикновени. В повечето случаи актьорите са непрофесионални. В случай, когато става за професионални актьори, то те имат в филмографията си не повече от 4 или 5 филма. Не се базира на звезди, Да, няма звезди, точно така. Човешки истории, дълбоки личностни характери, добре представена история и много семпла сценография. В по-голяма част от филмите са заснети извън, в съвсем обикновени ирански села. Макар че това, което виждаме в момента, беше едно много впечатляващо от архитектурна гледна точка. Да, това е документалният филм за Техеран всъщност. Има 2 документални филма в програмата. Това вече е отказ от другия акцент в програмата. Северноафриканското кино, откъсът от Мадам Бруе. За първи път предлагаме една такава доста добра подборка от северноафрикански филми. Този специално е сенегалски. Освен това има филми от Тунис, Алжир, Марокко, Мавритания. Залага ли на инстинкта, на чувственото тази кинематография? Говоря за африканската, това е филма, който виждаме. Да, много се различават северноафриканската кинематография от иранската. Тук вече има много повече темперамент, много по-ярки образи, много по-цветни филми, много музика. Виждаме пеене, както е в Африка. Точно така. И предполагам, че тези филми са по-близки на българските зрители, отколкото иранските. Би ли казал някои филми като акценти, като имена, които да си запишем, да запомним? Това е филма, с който открихме вчера. Той има още 2 прожекции. Казва се "Плачеща върба" на най-известния ирански режисьор Маджид Маджиди. Тези, които са го пропуснали вчера, може да го гледат до края на фестивал, който ще продължи до 18 февруари в Дома на киното, Червената къща и Евросинема. Искам да спомена за специална премиера на 1 февруари на филма "Преоткриването на Персеполис". Това е другия документален филм, която премиера ще бъде съпроводена от една чайна церемония, традиционна иранска чайна церемония, и всички зрители са поканени да видят как сервират чая в Иран. Нещо за турското кино. Напоследък говорим повече за турски сериали. Предполагам, че има поне 10 ярки разлики. Но имате и 4 турски филма. Имаме 4 турски филма, които нямат нищо общо с турските сериали. Това са 4 от най-ярките заглавия от турската кинематография за последните 2 години. Закриваме фестивала с турски филм "Сестра ми и ружите". Един много симпатичен филм, който е заснет в Анадолската провинция. Много красиви пейзажи има. Малки деца са изпълнители на главните роли. Другите заглавия, които мога да спомена от турската програма, са "Моят Марлон и Брандо", който през 2008 година обра всички балкански награди. Също така "Слоновете и тревата", един филм с много така провокиращо заглавие. Предполагам на хората да отидат и да видят за какво точно става въпрос. И филмът "Две черти", който е една традиционна турска любовна история, но в никакъв случай не е такава, каквато виждаме в турските сериали. Ти каза какво отличава иранското кино от традиционното западно и европейско кино. Може ли изобщо да се съобщава за мюсюлманската култура? Какво излъчва тя? Филмите са много по-близки до човешките, обикновените човешки усещания, обикновения човешки живота на съвсем обикновените хора. Няма такава сценография, каквато сме свикнали да виждаме в холивудските заглавия. Няма ги тези звезди, няма го този екшън. Там става въпрос просто за една обикновена човешка история. Близко до сърцето. Да. Всъщност Руслан Трат са от такъв произход, нали така е точно? Да, произнасям правилно името? Да, със сирийски произход. Със сирийски произход? Да. И за мен е чест, че в фестивала, освен северноафриканското кино, иранското и турското, ще има и за първи път сирийски филми. Дори за арабски свят Сирия е известна с своите сериали. Тъй, че тези филми най-вече участват на
чуждестранни фестивали. И в случая двата сирийски филма, които ние сме включили, са награждавани и са едни от най-добрите режисьори в Сирия и много гледани в района. По повод Цветята на Корана, цялостния фестивал, има организирани дебати в Червената къща. Да. На каква тема са те? Темата в Червената къща ще бъде свързан с ислямизма, но като темата поставя ислямизма отново на мода, защото искаме да разгледаме всички аспекти на този термин. Дали съществува ислямизъм, ако съществува, какви са неговите измерения, дали не е просто модерно да се говори за ислямизъм и от това да се печели, или наистина има социални проблеми в мюсюлманското общество и в емигрантското мюсюлманско общество. И ще обърнем внимание на референдума в Швейцария. По повод референдума в Швейцария, който се свика заради минаретата в Швейцария да бъдат позволени или да бъдат забранени. Аз си мисля, че никога не е късно и никога не е малко да говорим за толерантност, особено когато става дума за това е една от целите на вярата ни. Разбира се, сега виждаме снимки, това е друг аспект на фестивала. Разкажи ни малко повече за фотоизложбата. Това е една фотоизложба, организирана от мен и колегите от Форум за арабска култура Махмуд Даруиш. Ти си куратора на изложба. Избирахме ги заедно и избора беше много труден. Нашата цел беше снимките да бъдат от непрофесионални фотографии. Защо да са непрофесионални? Защото искахме да видим как обикновеният любител, туриста, как вижда арабския свят при посещението си. Всички какво се снима най-много? Поне от това, западните туристи, какво снимат най-много там? Интересно, че цялата изложба е само от български туристи. И това е една от другите цели. Искам да покажем как българина вижда арабските страни. Да. И за моя много голяма изненада, повечето снимки представят точно една магичност на арабските страни. Тоест, човека не се е интересувал да види мръсното и циганското или нещо просто по-изостанало. Напротив, впечатли са го дворците и големите джами, магията, изкуството също. Мистиката. Всеки, който отиде да види изложбата, която е в Дом на киното и ще седи през целия фестивал, може да види. Една приказка, при това топла приказка в сърцето на зимата, за това ми говорите вие. Другото, което много харесах, че става дума за обикновени истории на обикновени хора, изиграни от непрофесионални актьори, снимани от непрофесионални фотографи. Какво по-човешко от това? Много ви благодаря, момчета. Чакайте ни. Билетите са съответно 6 и 4 лева, нали така?